И Коста, хора, днес сме жалката пъзи, ще играме в едно. Здравейте. Първо каза. Да, чакайте сега, че нещо. Не съм си подредил инвентара. Аз ръшвам сука, блядь. То ще ръсра, сука, брат. Сука, брат, ръс. Сука, брат. Сука, брат. Ако искате, пак ще го оставя в описанието, пишете само в коментарите. Майко, то сме с мачка. Биги ме, бе! Аз не си гледам сърцата. Дай, тиче. Ти бъркам името винаги. Добре. Приемай. Човек, приемай. Има проблем с свързването ли? Тук съм, просто имах малко Да. Прати ли? Да. Първият батл смачках. Чакай. Аз просто... Не си гледах сърцата. Аз просто. Какво просто е? Не си гледах сърцата, бе. Но аз бях на много малко между другото. Ражби, сука, брат. Аре бе, с моите бръмчета... Ражби, сука, брат. Ражби, сука, брат. Братче! Ражби, лагваш като... Ще видиш на крипа, че лагваш като... Да не казвам като какво. Той ти се телепортираш. Защото се върта много бързо. И ти бие някакви комбото. Невиждани, никога не виждани комбото. Виждани са, видях ги. Аз. Това не е. Канала му ще е в описанието. Колко са стана, бе? 90 падна. 86. Охо, много малко е. Кой съм събнал? Със сигурност аз не съм се събнал, не. Сигурност не съм събнат за тебе. Да бих ти някакво комбо. Видя какво направих, бе? Нещо, което и аз мога. Майко! Аре! Не, на един лък съм ти. Добре, не съм на това добър. Добър съм на много дебъв. Да ме виж на много дебъв, усран съм. Айде, бе. Не честно, аз там съм много слаб. Аз там пък точно съм сигурен как може. Аз не обичам на лопнатите PvP-та, обичам нормални. Примерно като биотичи си. На мен това не ме кефи. Ох, това беше грешка, която направих. Знам, видях. Ама пак тук си добър, да. Да, обаче аз съм по-добър на другото, защото това има хелтки. Това е с голден епълки, аз мразя голден епълки. Мраза ги, хейта ги много. Много ги хейта. Пам, да ти пикам. На лъка ли ще ми пикаш? На попата ще ти пикам. Това не ми харесва. Майко, видяй как ги прескача, мое! Да, бе! Да, хора, сори, че се чува, мишката им просто е много звучна. Звучна или много тъпа? И моята се чува спокойно. На мен ми се чува много... Гаранция, че е по-хубава от твоята. Моята ми се чува много тъпо. Имам предвид, клавиатурата ми се чува, мишката ми се чува, за което съжалявам, просто... Съм компютър и клавиатурата ми е тиха. Само мишката ми се чува. Опа. Правих нещо голямо, тъпа, пада ми е много назад. Чай, стоп съм да си го наместа. Сега по-добре. Яла, миле. Това е като барикадата, дет си направих току-що. В нас. Какво си направил вас, бе? Нещо подобно! Майко! Наполовин сърце! И аз! Ох! На мен ми свършат голденките, това е факт. Аз седях в последната, мисля, че има кил неща обаче. Не бе, няма... Да, килваш ме. Аз съм на сърце и половина, бе. Яла ми, яла. Аз да те убия, смисъл. Ако те убия,
Ще е много... Ще си някакъв бахтьоп на тя. Чай, че си чеше носа, не ме нападай. Значи си го чешеш по време на батъла. Опа! Пикам! Ще спикам! Ще пикам! Моля! Ще убива най-трудовския начин с лъка. Свършиха, мамо! Дай пак. Айде, 2-1. Играем до колкото аз кажа. Ай, казвай сега. Ще видим. 5, 10, 20, 15, 100, 200. До 100-200. Твърде много ми се струват на мен, не знам. На мен малко ще стане 5 часов клип. Ама право стрим да направиш. Да, бе, да. 100-200, това невиждано. Лад, аз както оцелих с фишинг рода. Ами не знам. Не знам. Не знам как ме оцели с фишинг кода, не. Сесионно си ме оцелил с фишинг кода, не. Ох! Смачках те. Не си. Не съм умря. Чай да идем една годенка. Няма да правя пак същата почива. Айде яла. Търче на малко е. Ай, сега ще ти дойда. Яла ми. Аз съм по-добър с лъка обаче от тебе. Едно арчер, искаш ли да изиграем? 2 на 2. 2 на 2, да. Тук малко ми лаги, защото не знам я защо. Тук ми върви с 50 нещо FPS, защото снимам. Защото програмата ми е много тежка, с която снимам. Взимаш да напредваш. Не напредвам. Хайде, бегай, бе. Ще пикам на оградата, ще пикам. О, къста! Как излетя му града? Не знам. На крипа ще се види, че... Аз с такива хора не играм. На крипа ще се види. Сега, между другото, матч, който побеждава, това е решаващо. Майко, че нещо ми лагва и лаг спича и ми... Не мога ти. Ще ти дам 5 стотинки. Ако не. Не. Уипа! Рянка. Човек, аз се крична! Умри фада. Тя ми лък. Няма да те чакам. За какво ми да те чакам? О, тук нещо да ми дропва. И на мен! На мен ми подропна на 40 и нещо FPS. Много ролбаква, бе! Не е честно това на ролбакна, ма не е честно. Ако спечелиш, ще играем още един. Да. Но ролбаква! Не заради то ролбак обаче. Може да спечеля заради друго. Айде в ръчето! Айде! Аре, бе! Как ме вкара тука мазникта? Ям горданка. Как ме изненада мазния! Майко, какво е това комбо, бе? Намазна баничка! Циганче намазна баничка си ти. Как те ролбаква обаче? Много ме кефи. Ролбака, не ролбаква! Много тъпо. Банаха ме Бадлайна, иначе щяхме да сме там в момента. За какво те банаха Бадлайна, кажи на крипа? Защото и веднъж играх с един човек наречен Дактron BG и просто ма баннаха е така. Да бе. Баннали сте. Ще видиш един бан е тука и не рекламира.